Предизвикателство, ден 2. Йоан, 2 глава. Йоан ни отвежда на сватба. Обикновен празник. Радост. Хора. И точно там се случва проблем. Виното свършва. Исус не прави сцена, не получава, той просто действа. Водата става вино. И не какво да е, а най-доброто. Йоан ни показва нещо важно. Исус се интересува не само от големите въпроси, а и от нашите нужди тук и сега. Там, където нещо липсва, там, където радостта е на път да се изгуби. Прочети Йоан 2 глава днес, само 10 минути. И се задай един въпрос. Къде в моя живот виното е свършило? Напиши в коментарите. Ако искаш да разбереш повече за 21-дневното предизвикателство, посети нашия YouTube канал и виж видеото 21 дни спечели луксозна Библия.